музеите, тази деца ще ви покажем къпането на бебе Ази. Къпането, което за малките бебета се прави всяка вечер. Не че е задължително да е вечер, просто явно на повечето родители тогава им е най-удобно да са си вкъщи и да го направят. А пък и често бебетата след къпане се успокояват и хубаво и лесно заспиват вече на първо нощта. Къпането е едно от любимите неща. До сега не се е случвало да се притеснява от водата или нещо да плаче или да е страх. Куртува си. Сега, дали харесва, доколко и харесва, не можем да кажем, но няма проблем, не я е страх, не плаче. Ако се появи плач, то е заради това, че вече е огладняла. Хайде, готови сме. Толкова е къпането. За всеки ден няма нужда от някакво по-голямо къпане. Сега ще отидем, за да се... Оле-ле, колко сме гладни, ще си изядем ръцете. Хайде сега да отидем към мястото за обличане. Ако някой ни отвори. О, кой е гладен. Сега ще гледаме бързо да се справим с всичко. При бърсането на бебето най-важното е да се избърши хубаво във всички гънки, където може да остане вода, за да не се появи след това подсичане. Не знам дали така ще е по-светло. Мажем я задължително всяка вечер, тъй като след раждането кожата й беше на едни люспички, което било нормално след околоплодните води. Но това мазане помага тези люспички постепенно да се махнат. Сега само ще взема един памперс. Свършили са ми памперсите. Тати, ще ни донесеш ли един памперс? През това време ще започнем с обличането, за да не я държа много голичка, тъй като сме много чувствителни. Веднага започва едно пикане. Ето. Благодаря. Хайде да сложим дрешката. Ади, има едни пъпки на дупето, защото много често всъщност памперса ѝ е мокър. Докато сменим единия памперс и пак има изхождане и така, дори да се опитвам след всяко бръцкане с изхождане да сменя памперса и по 4 и по 5 пъти между две яденета, следва ново изпръцкване и памперса отново е мокър, тъй като изхождането в момента не е твърдо или някак си така фиксирано да се отявлено едно от друго, то е едно постоянно изпръцкване с едно постоянно мокрене на памперс. Посъветваха ни да сменим и самите памперси. Това също ще сме го направили. Да видим пък дали няма да е по-добре с други. Този път обаче, въпреки някои от малките ни гафове, поне няма плач за ядене, защото в противен случай при сериозното плачене нямаше въобще да можем да се чуем. Готова! Ето я. Ще се похвалиш ли нещо? Няма. Кажи поне довиждане. Няма. Аз ви казвам тогава довиждане. Чао за сега!